Сега ще разгледаме и специалните керемиди, които Брамак предлага. Вече ви споменахме, че Брамак предлага не само нормални керемиди, Брамак предлага покривна система и в тази покривна система има освен нормалните и специални керемиди. Сега ще ги разгледаме една по една. Първата от тях е странична керемида, която се използва за красиво, естетично и сигурно оформяне фронтона на покрива. Разходната норма на страничните керемиди е от 3 до 3,3 керемиди на линейен метър фронтон. Различаваме лява и дясна странична керемида. Когато застанете с лице към покрива, керемидата, която се намира от лявата страна е лява, керемидата, която се намира от дясната страна е дясна. Разстоянието между летвите не трябва да е по-малко от 31 см и 2 мм, защото когато е по-малко, горната керемида ляга върху долната точно в тази зона и не се получава правилно подреждане на Брамак керемидите. Странична керемида предлагаме за следните модели керемиди: Classic Pro, Dunav Pro и Attica Pro и Attica Antique. Важно е да се отбележи също така, че когато се използва странична керемида при Attica Pro и Attica Antique, по цялата дължина на фронтона се слага една летвичка с ширина от 25 до 30 см и височина 15 мм, за да могат да влезат страничните керемиди в нивото на нормалните Attica керемиди. Задължително всяка една странична керемида трябва да бъде укрепена с два винта или гвоздия в предвидените за това дупки, които се намират в зоната на препокриване с следващата керемида.